Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Какви проблеми възникнаха в нашия град и как бяха решени те? Вие гледате коментарната рубрика на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Преодоляването на сивата икономика ще има ефект не само към попълването на бюджета, но и към нормалната бизнес среда в страната и честната конкуренция. Това заяви във Варна вицепремиерът и министър на труда и социалната политика Ивайло Калфин. Той участва в регионална среща, посветена на борбата с сивата икономика. Укриването на осигуровки и данъци означава, че всички, които работят на светло, подпомагат тези, които укриват вноски в бюджета или социалното осигуряване, каза Калфин. Вицепремиерът съобщи, че през последната година се наблюдава оживление на бизнеса. От началото на годината до края на август в България са открити 155 000 нови работни места. В сектора на туризма сивата икономика е над 50%, заяви ресорният министър Николина Ангелкова. В него са натрупани проблеми, които водят началото си именно от сивата икономика. За първи път у нас има Министерство на туризма, което е ясна заявка от страна на кабинета, че отдава голямо внимание на този важен отрасъл на икономиката, поясни Ангелкова. Отпадане на забраната за пълнене на газови бутилки на бензиностанциите. Това приеха на първо четене депутатите от парламентарната бюджетна комисия, като гласуваха измененията в закона за акцизите и данъчните складове, предложени от Министерския съвет. Според представители на Българската петролна и газова асоциация, на година у нас се пълнят 15 000 тона с пропан-бутан. Това сега се прави на специализирани места, където се следи бутилката да не се препълни, а оттам да се гарантира, че няма опасност да гръмне. От асоциацията са категорични, че никой не може да зарежда на бензиностанциите да е спокоен, че бутилката няма да експлодира. Друг проблем според бранша е въвеждането на акциз от 340 лева за пропан-бутана за отопление. Това ще оскъпи пълненето на бутилката с 4 лева. От Министерството на финансите се мотивират с това, че така ще се прекрати практиката горивата, предназначени за отопление, да се наливат в резервоарите на автомобилите. Освен на пропан-бутана, се вдига и ставката на газьола за отопление и се изравнява с дизела за автомобилите. При керосина също се предвижда такова увеличение. Със сигурност трябва да има корекция в цената на винетките. Това заяви пред журналисти министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията Ивайло Московски на отчета за напредъка на оперативна програма Транспорт 2007-2013 година. Не знам дали е възможно да се приложи диференциран подход за леки и тежкотоварни автомобили в диапазона, в който сме правили анализи. Няма логика да си нанасяме такава щета, оставяйки тежкотоварните автомобили да преминават почти безплатно през България, обясни Московски. По думите му, те нанасят щета на пътната настилка, създават предпоставки за пътни транспортни произшествия, създават допълнителен трафик. Излиза 2-3 пъти по-скъпо да се превози транзит стока от единия край до другия на България по влак, отколкото на автомобилен транспорт. Това е абсурдно и няма такава държава в Европа. За България трябва да се въведе тол система. Тя е по-различна от винетната. Вероятно до 3,5 тона ще останат винетките с корекция на завишение и тол система, която е най-справедливият начин на заплащане, поясни Московски. Той посочи, че по този начин се плаща толкова, колкото се ползва. Ангажиментът за провеждане на тази политика е на Агенция по пътна инфраструктура и Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Бих подкрепил изменение на стойността на винетките по оскъпяване, защото това е логично. Винетките не са пипани от около 10 години, заяви още Ивайло Московски. Изискването на трудов договор не може да бъде гаранция за това, че наемателите на недвижим имот ще бъдат коректни и ще си плащат редовно наема, тока и водата. Това каза за телевизия Черно море заместник-председателят на управителния съвет на Национално сдружение недвижими имоти Добромир Ганев. Повод за думите му станаха зачестилите искания от собственици на имоти, наемателите да представят доказателство за стабилни доходи. Ще търсят всякакви възможности, тъй като, за съжаление, тази част от взаимоотношенията в нашето общество не е регулирана много добре. Говоря за наемните отношения. И държавата, вероятно, трябва да помисли как да защити своите граждани. Опитът на развитите пазари показва, че референциите от настоящото или предишното работно място са един от начините да се подсигури коректността на наемателя. Това е една система, която трябва да заработи. Трябва да има регистър на наемателите, вероятно и на наемодателите. На регистъра на наемодателите сигурно си има в НАП, тъй като те трябва да плащат своите данъци.
но такъв за наемателите няма. Има страни, където дори да бъде отдадено жилище на даден собственик, трябва да получи разрешение от всички съсобственици. Около 7-8% е ръстът на сделките с недвижими имоти в страната за първите 6 месеца на годината. Във Варна и Бургас този процент е между 5 и 8. По-висок е за София и Пловдив, около 25-30%. Очаквано с между 10-20% по-малко са били руските купувачи до юли тази година. Окончателните данни за сделките с недвижими имоти през 2015 ще бъдат готови в началото на следващата година. В бюджета на Агенция Пътна инфраструктура са предвидени 50 милиона лева за зимната поддръжка на пътищата, съобщи министърът на регионалното развитие и благоустройството Лиляна Павлова. По думите, в момента се осъществява анализ на наличната техника и материали, изкърпват се проблемни участъци по пътищата и се поставят мантинели. Официалната зимна мобилизация и готовност на екипите ще бъде въведена от 15 ноември, а във високопланинските проходи готовността ще е още от началото на ноември, посочва Павлова. По думите и правителството планира въвеждането на комбинираната система за таксуване по пътищата да започне от 1 януари 2018 година. Системата предвижда винетки за лекотоварните автомобили, а за тежкотоварните над 3,5 тона ще бъде на базата на изминатото разстояние. Прогнозите са подобно таксуване да увеличи приходите в бюджета, с които да бъдат довършени магистралите и пътищата, заяви министър Павлова. През следващата година се предвижда да бъде избран изпълнител за новата система. През 2017 година тя ще бъде приложена тестово. Заедно с обновения сектор за реанимация в многопрофилната болница Света Анна във Варна официално беше открит и първият на Балканския полуостров център за парентерално хранене. Това за да е хранене на хора, които не могат да се хранят, което става през вената, така нареченото парентерално хранене. Това са хора, които са оперирани с тежки заболявания, които в един момент биват изписвани от болницата след операцията и изпадат малко в едно безтегловност, тъй като те не могат да се хранят, а пък няма структура, която да ги поеме, да ги научи на този метод. В центъра има 3 легла. Той е за хора с тежки коремни операции, с синдром на късото черво, изгаряния на хранопровода и други заболявания, които не позволяват нормално хранене. В момента се оформя стандартите. Надяваме се на субсидия от Министерството за поемане, защото това е едно дълготраен проект. Тия хора се връщат вкъщи и това хранене продължава вкъщи. Значи това е нещо, което е дълготрайно. Такава пътека няма по каса, но се надяваме Министерството да осигури съответните средства. Болните ще пребивават в центъра между 5 и 10 дни. През това време те ще усвояват правилата на хранене, съобразени с новото състояние на организма им. Част от тези хора след 5-6 месеца може да се върнат към нормално хранене. В България са регистрирани около 80 души, които се хранят венозно. Според доктор Власаков обаче, броят им е по-голям. По линия на националната кампания на Министерството на околната среда и водите е спечелен проект за облагородяване на варненския квартал Виница. Темата е «Обичам природата и аз участвам» с наслов «За чиста околна среда 2015». В момента текат дейности по облагородяването на обществената градинка в центъра на квартала. Изпълнението на проекта включва възстановяване и изграждане на пътеки, доставка и монтаж на паркова мебел, пейки и кошчета за смет, възстановяване на чешмичката и изграждане на фонтан, обогатяване на пространството с нова растителност, затревяване и засаждане на цветя и храсти. Част от проекта ще бъде реализиран с безвъзмездното участие на жители на квартала. Очаква се изпълнението на дейностите по проекта да приключат в средата на октомври. Метаморфозите на площад Независимост отразяват и развитието на Варна. Тук е бил първообразът на Варненската библиотека – Варненска книжевна дружина. След библиотеката през 1890 година в близост е изградена театралната зала Съединение. Така на площад Независимост стъпват културните институти. Кметът Иван Церов полага основния камък на сградата на Градския театър през 1921 година. Ще го види 20 години по-късно, завършен и открит през 1932 година с вазовите хъшове. Централният варненски площад носи името Независимост от 22 ноември 1908 година.
То му е дадено, за да увековечи признаването на независимостта на българската държава, обявена на варненци точно на това място от градската управа. Този площад е носил имената Мусала и 9 септември, а от 1992 година той отново се казва площад Независимост. Попитахме варненци и гости на града. Какви са спомените им за това емблематично място за целия град? Помня го, да. И тогава беше много хубаво, но всяко нещо е красиво с времето си. Какво представляваше? Той беше с павета и така нататък. Но винаги е бил площад. Фонтани, такива работи нямаше. Помня един шадраван, само имаше мала. А сега е красота. Много, ние сме от Русе. За пръв път идваме сега, като са го обновили, има голяма разлика. Много красиво, много, много. Нямам думи. Аз преди 20 години посещавах, обаче такова нещо не е имало. Въобще. На 22 септември това е мястото, на което Варна ще отбележи 107 години от провъзгласяването на независимостта на България. Националният флаг ще бъде тържествено издигнат, ще има молебен за България, а после богата фолклорна програма и празнично хоро. Всичко на този площад, емблематичен за варненци, любимо място за разходка на варненци и гости, и някога, и сега, дълбоко вълнува сърцето. С тържествено издигане на националното знаме и молебен на площад Независимост, Варна отбеляза 107 години от обявяването на независимостта на България. В празничната програма се включиха кметът на града Иван Портних, областният управител Стоян Пасев, командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев, председателят на Общинския съвет Иван Луков, генералният консул на Руската федерация във Варна Сергей Лукянчук, районни кметове, общински съветници, военни ветерани, жители и гости на Варна. Отслужен беше молебен за България. Честит празник! Сега няма оне жар, който имаше нашето поколение. Аз съм участвал в двете фази на Отечествената война. И не очакахме да живеем сега в такъв объркан свят. Честит ви празник! Честванията продължиха с тържествен марш, фолклорна програма и празнично хоро. За първи път в България се събират добри практики на приобщаване на деца със специални потребности в детски градини. Във Варна психолози, кинезитерапевти, социални служители и други специалисти представиха становища по темата създаване на подкрепеща образователна среда за децата със специални нужди в детските градини. Издадени са сборник с добри практики и наръчник за учители. Дава възможност да се погледне на този процес като на отваряне на всички към нуждите и към възможностите за това едните и другите деца да живеят заедно и да създават заедно един свят, който е по-разнообразен, по-богат на емоции, по-богат на учене и по-богат на отношения, от които всички се развиват по един много по-позитивен начин. За последните 20 години Карин Дом е подпомогнал подготовката и включването на 253 деца за специални нужди в общо образователни детски градини. Резултатите на 34 деца, настанени в 3 детски градини, показва значителен напредък в развитието си. За работа с тях са обучени 112 учители. Предоставени са подкрепа и консултации на родители на 46 деца във връзка с тяхната адаптация. Винаги има едно разрешение от лекарите, че те са освободени от часовете на физическо училище до и всички викадени дейности. Да, обаче по този начин ги караме настрани на глед, нали? Да не може да се включват. Значи трябва да намерим начин да адаптираме упражненията, така че тези деца да се включват в общите занимания. В конференцията участва и Гюро Катарина Викьор, посланник на Кралство Норвегия.
Тя сподели, че приобщаващото образование е важен приоритет в норвежката образователна система и се надява и в България това да стане важен елемент от образованието. Предложенията за промени в детските градини ще бъдат внесени в Министерството на образованието и науката. Целта е да има повече логопеди, помощник възпитатели и социални асистенти, които осъществяват диференцирано обучение за индивидуалната адаптация на всяко дете. Конкурсът за паметник на моряка във Варна приключи в края на юни. Избрано беше място на вълнолома. Одобрени бяха три идейни проекта, които предизвикаха много коментари както за мястото, така и за самите тях. Идеята за изграждането на паметник на моряка не е нова. Целта е да се отдаде почит към професията, която дава препитание на много варненци. От фондация «Морски съдби» са изразили желание бъдещият паметник да се вижда от морето и да се превърне в своеобразен символ на града. Паметникът ще служи за естествен навигационен ориентир. В финансирането на изграждането му ще участват моряци, фондацията «Морски съдби», както и варненски строителни фирми и компании. Прогнозната цена за изграждането на монумента е около 400 000 лева. През октомври ще бъде взето окончателно решение как ще изглежда паметникът на моряка. Очакванията са, че след общественото обсъждане избраният проект ще бъде реализиран в рамките на година. Парк-музей на бойната дружба 1444 година във Варна, който е филиал на Националния военно-исторически музей, откри юбилейна изложба по повод 80 годишнината от създаването на мавзолея на Владислав Варненчик. Една уникална сграда, която е един от символите на град Варна, създадена благодарение на изключително дейното участие на полковник Петър Димков, една уникална личност за българската история. И не само на него, разбира се, има много хора, които също са участвали в създаването на този проект. В изложбата може да бъдат видяни непоказвани досега експонати. Те представят трите етапа в развитието на музея. Там са оригиналните чертежи, планове и скици на неговите създатели, пощенски марки, картички и значки с изображение на Владислав Варненчик. Има и много подаръци от делегации, посещавали музея. На 22 септември, Денят на независимостта, входът за посетители беше свободен. Спокойно в другите витрини могат да се проследят вече и могат да се видят експонати, свързани с дейността на самия музей, на музейната сграда. Като цяло има печати на музея, интересен е орденът Кирил Методий, който е дарен на музея, включително с указа на Министерския съвет. Парк-музеят е създаден през 1964 година. Изложбата може да бъде разгледана до 30 декември. 16-то издание на Международния фестивал на червенокръските и здравни филми започва на 28 септември и ще продължи до 3 октомври. Тази годишното издание възвръща оригиналния му състезателен характер. На него ще бъдат представени 145 заглавия от 25 държави. 118 от тях ще се състезават в три категории. Филми на Червения кръст и Червения полумесец, документални филми от областта на здравеопазването, екологията и човешките права и игрални филми с обща хуманна насоченост. За нас е чест Българския червен кръст заедно с нашия партньор от Медицинския университет под патронажа на госпожа Попова да открие днеска този фестивал. Да си пожелаем да сме живи и здрави. Нашето желание на всеки две години този фестивал да бъде във Варна, за да може да спазим тази традиция. Разбира се, и ние като община подкрепяме според възможностите организационно, логистично и финансово провеждането на този фестивал, защото той е изключително важен от много гледни точки, но всъщност слага и Варна отново на картата на Европа и света, може би по-скоро в по-широк обхват. Прожекциите ще бъдат на 4 различни места. В пленарната зала на община Варна, в санитарно-оздравителния комплекс Камчия, в аулата на Медицинския университет и в болницата Света Марина. Те с вход свободен, ще има и осигурен транспорт до курорта Камчия. Вице-президентът Маргарита Попова ще бъде гост на откриването на фестивала на 28 септември. През тази година той се провежда с подкрепата на фонд Култура при община Варна, основан е преди 50 години, през 1965. През годините се развива до международен филмов фестивал със солидно признание, присъдена му е най-висока категория А.
Европейският ден без автомобили се провежда ежегодно на 22 септември. Идеята произлиза от Франция и се осъществява за първи път през 1998 година. Това е международна кампания, по време на която централните зони в много градове на Европа се затварят за автомобилно движение. Изключение се прави само за градския транспорт и за автомобилите със специално предназначение. Ден без автомобили е кулминацията на седмица на мобилността, инициирана от Европейската комисия. Сред целите на кампанията са и формиране на екологосъобразно мислене и начин на живот сред европейските граждани. По време на кампанията се провежда разяснителна дейност върху негативните страни на автомобилния транспорт в градски условия. Презентират се алтернативните начини на транспорт в големите градове, включително и по-широкото използване на обществения транспорт. Прави се демонстрация на идеята, че животът без автомобили не само е възможен, но и по-приятен. Всеучилищно хоро събра ученици и преподаватели от Националната гимназия по хуманитарни науки и изкуства във Варна. Инициативата е част от седмицата на движението и се организира за втора поредна година. Освен право хоро се извиха Елениното и Дайчовото, на които се хванаха малки и големи. Между двете смени в училището в двора излязоха повече от 150 ученици, които показаха алтернативен начин на движение с българските народни танци. Двама от участниците са Жанет и Иван, които с голямо настроение поведоха хорото. Повечето хора не могат да изградят едно право хоро и все пак трябва да се знае едно хоро. Кое ти е любимото хоро на теб? Ами кралско. Има много хора, които все още държат българското в себе си и те също подкрепят тази инициатива. Кое ти е любимото хоро на теб? Чичо! Не липсваха и ученици, които само гледаха кръшните танци и не посмяха да се присъединят към дългото хоро. За втори път инициативата се превърна в празник за хуманитарната гимназия. Празник, който приобщава младите българи към родните традиции. Защото младостта е тази, която ще ги запази живи и ще ги пренесе през годините. Всичко това се случи през миналата седмица тук, във Варна, а обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.